Нова опасност заплашва нашия дом, планетата Земя. Въпреки, че често я възприемаме като сигурно убежище, реалността е различна. Космосът е пълен с непредсказуеми заплахи, а нашият свят непрекъснато е изложен на рискове от слънчеви бури до астероиди, които могат да променят бъдещето ни за миг. Земната орбита е динамична среда, където астероиди и комети преминават в относителна близост, а гравитационните взаимодействия могат непредсказуемо да променят техните траектории. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да научите колко сериозна е тази нова заплаха и може ли да бъде предотвратена. А сега, нека да започваме. Възможно е вече да сте попадали на статии или видеа за астероид, който се приближава към Земята. Ако ли не, вероятно скоро ще чуете за него, тъй като рискът от потенциален сблъсък, според данните на НАСА, се е утроил. Това е астероидът 2024 ER4, открит на 27 декември 2024 година от телескопа Атлас в Рио Ортадо, Чили. Този телескоп е част от програмите на НАСА за откриване на астероиди, намиращи се в близост до Земята. От началото на януари 2025 година учените използват няколко големи обсерватории – Магдалена Рич в Ню Мексико, датският телескоп и Very Large телескоп в Чили, за да следят движението на астероида. В момента той се намира на повече от 48 милиона километра от Земята и продължава да се отдалечава. Очаква се да остане видим до началото на април, след което ще изчезне от поле зрението ни, докато продължава орбитата си около Слънцето. Хавайските телескопи също активно наблюдават 2024 ER4. Панорамният телескоп PanSTARRS, разположен на вулкана Халекауа в Мауи, е един от водещите инструменти за откриване на близкоземни обекти. Благодарение на телескопа Джеймс Уеб обаче ще може да продължим да наблюдаваме 2024 ER4 дори след като той стане невидим за наземните телескопи. През март 2025 година ще бъдат направени първите наблюдения с Джеймс Уеб, а вторият кръг измервания е планиран за май. Събраните данни ще помогнат на учените да изчислят с по-голяма точност орбитата на астероида. Първоначалната оценка на риск от сблъсък с 2024 ER4 на 22 декември 2032 година беше изключително ниска, едва 1,2%. С последвалите наблюдения тази стойност постепенно се увеличи, достигайки 2,3% на 7 февруари 2025 година. Малко след това рискът надхвърли 2,6%, а според последните данни от 19 февруари вероятността вече е 3,1%. Макар че тази оценка подлежи на допълнителни корекции, това представлява най-високата регистрирана вероятност за сблъсък с астероид от този мащаб или по-голям в историята на НАСА. Нека да разгледаме информацията, която имаме за този астероид и да се опитаме да оценим щетите, които би могъл да причини при евентуален сблъсък. Астероидът 2024 ER4 принадлежи към група на така наречените астероиди от тип Apollo. Това са околоземни астероиди, чиято орбита пресича орбитата на Земята, което ги прави потенциално опасни и подлежат на постоянни наблюдения от страна на учените. Те обикалят около Слънцето по елиптични орбити, като някои от тях могат да се доближат или дори да навлязат в земната орбита. Орбиталният му период, времето, за което 2024 ER4 извършва една пълна обиколка около Слънцето, е 4 години. Според учените, ако този астероид някога навлезе в нашата атмосфера, скоростта му ще бъде около 13,89 км в секунда или 50 000 км в час. За сравнение, това е над 40 пъти скоростта на звука.
Диаметърът на 2024 ER4 се оценява между 40 и 90 метра, което е приблизително размерите на стадион Васил Левски. При евентуален сблъсък, астероидът би освободил енергия, еквивалентна на около 8 мегатона тротил. За сравнение, сблъсъкът с този астероид ще бъде 500 пъти по-мощен от атомната бомба над Хирошима. А кратерът, който ще остави след сблъсъка, ще бъде около 2 км в диаметър. Това може да не ви се струва много, но когато астероидът навлезе в атмосферата и удари земната повърхност, огромно количество енергия ще бъде мигновено освободена, създавайки мощна ударна вълна, унищожавайки всичко в радиус от десетки километри. Също така, ударът може да предизвика земетресения, които да причинят допълнителни щети на инфраструктурата в околните райони. Ако обаче астероидът попадне в океана, последствията ще бъдат различни, но не по-малко разрушителни. Ударът ще създаде гигантски цунами вълни, които могат да достигнат стотици метри височина. Те биха залели крайбрежните градове и предизвикали мащабни разрушения на огромни територии. В зависимост от мястото на удара, ефектите могат да бъдат усетени на хиляди километри от епицентъра. Макар това събитие да звучи плашещо, потенциалните щети от сблъсъка с този астероид не могат да се сравнят с катастрофалните последици, които е причинил астероидът Чиксулуп, довел до изчезването на динозаврите или с риска, който представлява Апофис. Но каква е разликата между тях? Нека да направим кратко сравнение. Апофис е астероид с приблизителен диаметър от 370 метра, което го прави 4 пъти по-голям от 2024 ER4. Той се движи със скорост от 30,73 км в секунда. Ако този астероид се сблъска с нашата планета, се изчислява, че ще освободи енергия еквивалентна на 1200 мегатона тротил. За сравнение, това е приблизително 80 000 пъти по-мощно от атомната бомба, пусната над Хирошима. Очакваният кратер от такъв сблъсък би бил с диаметър около 5 км, а последствията ще включват унищожение на цял регион. Масивни горски пожари и значително замърсяване на атмосферата с прах и аерозоли. Чиксулуп от своя страна е астероид, който вече е ударил Земята преди 66 милиона години, причинявайки едно от най-големите масови измирания в историята на планетата. Оценките за диаметърът му варират между 10 и 15 км. Скоростта му при удара е била приблизително 20 км в секунда. Ударът е освободил енергия от 100 милиона до 400 милиона мегатона тротил, което е над 30 милиона пъти по-мощно от атомната бомба над Хирошима. Кратерът, който оставил след себе си, има диаметър между 150 и 200 км. Последствията от този сблъсък включват глобални огнени бури, масивни земетресения, цунами с височина стотици метри, вулканична активност и блокиране на слънчевата светлина. Това е довело до така наречената ядрена зима, при която температурите рязко са спаднали, фотосинтезата е била блокирана и в крайна сметка над 75% от всички растителни и животински видове на Земята са изчезнали. След подобно сравнение, опасността, която представлява този астероид, може би вече не изглежда толкова значителна в глобален мащаб. Въпреки това, не бива да бъде пренебрегвана. Макар и с относително малки размери, подобен обект би могъл да унищожи цял мегаполис, причинявайки огромни човешки жертви и мащабни разрушения. Според НАСА, при евентуален сблъсък, 2024 ER4 вероятно ще се разбие някъде в региона на Източния Тих океан, северната част на Южна Америка, Атлантическия океан, Африка, Арабско море или Южна Азия. За щастие, човечеството разполага с технологии, които потенциално могат да предотвратят подобен сблъсък.
Един от възможните методи за защита е използването на ядрени оръжия за разрушаване или отклоняване на астероида. Въпреки това, този подход крие сериозни рискове. Ако астероидът бъде разбит на множество по-малки фрагменти, те биха могли да продължат курса си към Земята, създавайки няколко зони на взаимодействие вместо една. Това би могло да увеличи обхвата на разрушенията. Освен това, използването на ядрени оръжия срещу астероида би довело до радиоактивно замърсяване на фрагментите. Ако тези фрагменти навлязат в атмосферата и достигнат повърхността, те биха могли да причинят дългосрочни екологични и здравни последици в засегнатите райони. В случай, че радиоактивните фрагменти изгорят в атмосферата, радиоактивните частици могат да се разпръснат като фин прах, задържат се във въздуха за продължителен период. Това би могло да доведе до локално или дори глобално радиоактивно замърсяване. Вдишването или поглъщането на радиоактивни частици може да бъде опасно за хората и животните, като увеличи риска от радиационно облъчване, генетични мутации и развитие на ракови заболявания. Но има и по-добро решение, което вече е тествано успешно. Това е кинетичният ударен елемент. Това представлява директен сблъсък на космически апарат с астероида с висока скорост, за да промени неговата траектория и да предотврати евентуален удар с Земята. Този метод не унищожава астероида, а го отклонява достатъчно, за да го изпрати на безопасен курс. Мисията DART, проведена от NASA, беше първият реален тест на този метод. Стартирала на 24 ноември 2021 година, мисията имаше за цел да провери дали кинетичният удар може ефективно да промени орбитата на малък астероид. Целта на мисията беше астероидът Диморфус, малък спътник с диаметър 160 метра, обикалящ по-големия астероид Дидимус. На 26 септември 2022 година космическият апарат DART с маса около 570 кг се удари в Диморфус със скорост 6,1 км в секунда. Това доведе до значителна промяна в орбитата на астероида. Учените потвърдиха, че периодът на въртене на Диморфус около Дидимус е намален с 32 минути, което беше първото експериментално доказателство, че кинетичният удар може успешно да пренасочи астероид. Размерите на Диморфус са почти два пъти по-големи от тези на 2024 ER4, но въпреки това този метод успешно отклони астероида. Това показва, че при евентуален сблъсък с 2024 ER4 този подход ще може да предпази нашата планета. Освен това, до 2032 година разполагаме с достатъчно време за усъвършенстване на нашите технологии за планетарна защита, което да ни осигури допълнителна сигурност. Надявам се, че след това видео ще се чувствате по-спокойни, дори и да сте бомбардирани с новини за потенциална опасност от този астероид. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия за бъдещите видеа. Междувременно в канала ще откриете видеа за космоса и дори апокалиптично видео за евентуален сблъсък с Апофис. Благодаря за вниманието и до следващия път!